Океанът. Всъщност тия моя бягства, многомесечни или по-кратки пътувания, полугодишни или едногодишни неплатени отпуски, според Кодекса на труда, с всички последици за семейството ми, си бяха чиста мизерия по-български. Но все пак желана, не наложена от някого. Важното бе веднъж да ми разрешат и за всеки пореден път да ми издадат все нов и нов моряшки паспорт. Санким нищо не се знае, може да се настъпи и някои изменения в биографията ми. Веднъж включат в екипажните списъци като придружаващо лице, не от системата. Години наред си плащах само разноските за храна, за радиограми до вкъщи, за валута, тъй като заповедта ми всеки път изрично сочеше към коя моряшка категория съм приравнен, беше неизменно последната. Само веднъж ми се случи да плавам с корабите на български морски флот и на океански риболов, изцяло на държавни разноски, в качеството си на първи помощник капитан, т.е. на помполет. Но това бе най-ефективно. Назначеният титуляр си оставаше на длъжността, само излизаше в отпуск и аз го замествах. Макар и необлечен в неговите права да наблюдавам и донасям, дето трябва, единственото ми печалба от тия два случая вече обитавах несравнимо по-голяма каюта и на тръгване можех да оставя малко повече пари на децата си. Инак обикновено след дълги имитарства и ходатайства от Писателския съюз, последния ден ми се разрешаваше да закупи от Българска народна банка с параф лично от председателя, най-често 50, понякога $100, никога повече, и то за рейс, който се очертаваше да трае по 5-6, че и по 8 месеци. Но за униженията по тая линия, да се озовеш на другия край на света, практически с центове месечно в джоба, не си струва да се говори. На времето дори една Елисавета Багряна бе командирована в Стокхолм с такива дневни пари, че не можа да плати дори кафетата и соковете на нищо неподозиращите журналисти, преводачи и писатели, дошли в бара на хотела да приветстват евентуалната кандидатка за Нобелова награда. Помня как ми разказваше после за срама си да седи на масата като заложница след разотиването на гостите, докато дойде от българското посолство да платят мизерната й сметка. Важното за мен бе веднъж да тръгна. Да се отлепя от Кея. Всичко останало все някак можеше да се понесе. И си струваше да се понася, след като в известен смисъл животът на море бе пълна противоположност на оня на сушата. Имах властна нужда от такова измъкване, без още да си нямам сметка докъде ще ме изведе. Привличаше ме преди всичко уникалното, небивало събитие в живота на българина, което бях доживял, и като всяко морско чедо, всички сили исках лично да изпитам голямото ни излизане в океана и пред света за пръв път в 1300 годишното ни съществуване. Този скок в неизвестното ме теглеше като магнит покрай другото, и защото наистина съкратени срокове, почти взривно, дори в някои отношения, може би малко прибързано, разшири българската вселена, населие с нови, непознати митове, предизвикателства, знания, професии, полуоткрития и заблуди. За кратко отвори в душите, макар и тесен прорез, наистина само за малцина, към широкия свят, към чудесата на общуването, на конфликтите, отликите и приликите с довчера, далечни, екзотични, нищо не говорещи ни страни и народи. Вярно, с хилядолетно закъснение и без да осъзнаваме още
напълно случилото се, но факта си оставаше факт. Несъстоялите се през вековете наши опити да излезем в морето, като воини, търговци или обменители на ценности, най-сетне поне отчасти бяха преодолени. Преди години в книгата си "В мъглата, българинът и морето" бях писал между другото, че социализмът може да има и наистина има хиляди грехове, но те или иначе тъкмо той и съветските глобални интереси ни изведаха от многовековната изолация направо във всички океани и пристанища на планетата, отвориха ни поне отчасти очите за много лъжи и истини и до неите поразпукаха плесеняла славата буца на недоверчивата ни само жива българска природа. Поради късите срокове за адаптиране, това невиждано първо българско конкистадорство, макар и закъсняло със столетия, макар и технически неподготвено, бе съпроводено еднакво, както от грешките на втурването, така и от масови прояви на безстрашие и висш професионализъм на море още в началото, но също и от немалко многознаенство, игра на мъжкарство, хитруване по митниците, лична търговия на дребно, лесно обясними с бедността ни, а в отделни случаи с морални сривове у мнозина. Трябваше да бъде обхванат и що-годе овладян не само за занаятът, при всички улеснения на готово, с учебници, пособия и литература по навигация, океанография, машинно дело, техническа документация по обслужване на уредите, но и светът, след един наш дотогавашен твърде жалък, почти само гемиджийски опит в крайбрежното плаване. Във Варна обикновено гемиите заставаха на холандския кай, както му викахме тогава, близо до рибната борса, един пристан с набити релси. От този кай нататък следваха складовете на братя Праматарови, на Кандиларов, на Популярната банка. Те бяха най-тежките клиенти. Работеше се по 10-15 часа. Български почти не се чуваше. Говореше се гръцки и турски, по-малко руски. По това време, между двете войни, след глада и гоненията в Русия, много белогвардейци, собственици на гемии, баркаси, лимби се преселиха в България. Настана малко оживление. Имаше работа, стига да не те мързи, само дето навлата бяха ниски. 60 лева на тон, колкото 2 работнически надници. Виж, баластрата се плащаше добре, по 180 лева на тон, но работата беше каторжна. Само на ръка, в клошове или по двама на тарги, ръцете кабардисваха като хлябове. На слънцето и вятъра хората ставаха на чирус, коремът залепен на гръбнака. Всички еднакво, и хамали, и гребци, ветроходци знаеха и на руля да стоят и да готвят, и платна да шият, и коноп да плетат, и обуща от въжа да мастоят. Панталоните, вкоравени от масла и рибешка слуз, взиме най-много с една фанела на гърба. Какво? Казионни шуби ли? Както след години душови ли? 3 пъти дневно топла храна ли? Не щеш ли? Плюс кондензирано мляко и нощни закуски. А един в зъбите не щеш ли? Хайде марш от кораба! Въшливци, като тебе много. Тогава и през ум не можеше да мине някому един ден да работи за 100 000 тонни танкери и на 40 000 тонни сухотоварни кораби, че на всичко отгоре построени у нас.